И така, здравейте всички потребители на YouTube, аз съм Dominic Sheep и днес продължаваме Minecraft Survival и смятам първата ни къщичка да бъде точно тук, някъде наоколо. Има май необходимото дърво. И така, ако искате още по-добър ресурс пак, ползвайте Fanful текстур пак 64 по 64. Нещо го махаме. Този текстурен пакет е още по-нова версия на Fanful. Много по-реалистично прави играта, само че има един проблем. Буквите не са оправени, но ако се направи на български, вижте сега, и хоп, се оправят. И това не знам от кое е по-добро, но аз ползвам този предимно. Този го махам сега и слагам моя любим текстурен пакет. Така, и сега чакам да си променя езика даже. Да, език. Да ми бъде на този. Вкръчих я. Унесохме се малко в сменето на пакети и рекламирането. Така, сега сметам някакси къщата ни, като за първа вечер, дори и да нямаме легло, или пък може сами да бъде от тук. Колкото една къща да не пази цяла нощ от ганите зомбите грозни. Някак с толкова манинка ще бъде. Тук ми трябва една. О, мале, дървото не почувстваше вече. Но преди това, слагам тук работната маса. Така. И продължавам да съм гладен. И ще трябва много да бия с тъпата брадичка. Колкото и бия толкова. Дами и господа, забравихме едно много важно нещо да направим. Както знаете, ето го, так. Вземаме тези блокчета. Така. Трябва да не стигнат, то за един меч и една печка и за още там нещо, някой инструмент. О, то пък нямаме дърво. Така, и сега гледате. Качвам дърво. Сега! И сега отивам до къщата. Даже не знам дали е къща даже. Така. Толкова така. Къщата няма да бъде кой знае колко. По принцип правя хубави къщи, но аз ще спестя времето да не са правя някакви са големи. И още ми трябва дърва, просто да мога да бъде страхотно. Така, и тъскрава, как бяга аз, че аз нямам бучите там с рота. Паражола. Мри. Така. Сега да се заплатим за още малко дърва, колкото за една врата. Но не знам дали ще доживеем. И FPS-а отново ми пара. По-скоро не съм си реснал компа. Така че... О, факт.
Колко толкова има. Така. Да, печката. Това как мога да съм толкова зле, бе. Аз много съм неско нещо. Само този кол ще ни трябва. Значи, втори епизод. Един момент само. Съжалявам много, но забравих да спра фрапса. Така. Отново пак ви се извинявам, но сериозно забравих да се спра фрапса. Тук има много крави, значи това ще бъде добре за Enchanting Table, може да бъде. Enchanting Table, така ли беше? Да. Ове... Която сладка... овце, yes! Yes! Те с Пенчо и Пенка. Сега тук сега да ги избия шките. Те би трябва да стигнат. Сега да се върнем към къщата. Накъде беше чал? Обърка посоките малко. Един момент пак само да стъквам в FPS-а. И следващия път вече сериозно ще се рез на компютъра. Само това мога да ви кажа. Сериозно ще се рез на компа. Защото това вече почне няма да го трябва. Смашно кол тук. И вече става вечер. И вече не знам колко ми остана клипа. Ето вече. Ето вече първия нарушител. Няма да ти дам, няма да ти... така, чао. Така. Сега да направим една врата. Вече гледате. Извинявам се много, ама сега няма да правя пора. Искам първо да легна. И след като направя пора, ще спра. Вече това ще бъде след пора, защото искам да се качи бързо. Думата му малко пръчки. Така малко по-бързо стане работата. И да, виждате, летящо легло вече има. Учените са го открили. Мога да ви кажа, че вече има летящо легло. От практика може да се го купите даже. На промоция. И лягам да спа. Не. Не, бъркал съм. Само още един кол. Така. Забравих само често да направя. Ще направя само един чест. Колко да сложа работите. Тя ще бъде той, ще бъде тук. Така. Сега так. Само да хапна да я пръжалки. Само да ги взям, само да ги взям. Те би това да ме хранят и така и сега лягам да спа. Вече ли още... не разчел. Някой зомби се върчи. Добре. Ще трябва да направим първа фаза, да убием зомбито. Къде се е, брачет? Няма го. Така. И сега да легна да спа.
И така беше. И това беше всичко от мен. Един момент, само да изляза. За по-добро виждане. И така. И това беше всичко от мен. Аз съм The Meaning Sheep и до скоро.